Здравейте! В настоящото видео ще ви запозная с темата креативно използване на дигиталните технологии. Съдържанието, което ще разглеждаме, включва понятията форум и специализирана група в интернет. Понятието форум е уеб приложение, в което потребителите сами генерират съдържанието. Понятието специализирана група в интернет обозначава електронни платформи, потребителите на които са с еднакви интереси. Форума, или още наричан дъска за съобщения, е сайт, в който могат да се провеждат онлайн дискусии. Заражда се като модерен еквивалент на дъските за обяви и бюлетини. От технологична гледна точка, форумите са уеб приложения, в които потребителите сами генерират съдържанието, което е структурирано под формата на дискусии. Потребителите, които участват в тези дискусии, могат да създават различни теми, могат да създават социални връзки, формиране на базата на общи интереси и еднакви гледни точки по дадени проблеми. Организацията на работата на форума е следната. В повечето форуми е задължителна регистрация, за да можете да ги използвате. След като е създадено потребителското име, човекът, който го използва, има право да участва в дискусиите. Всеки интернет форум има своите правила, които трябва да бъдат спазвани от всеки участник, за да не бъдат отнети правата му и да бъде изтрит от системата. Задължителните звена в структурата на интернет форума са модератор, човек, който има достъп до постовете, темите и членовете на форума и по този начин пази форума чист от нежеланите неща в дискусиите. Администраторът е човек, който поддържа технически интернет форума и потребителите, регистрираните участници в платформата, които четат и споделят мнения под формата на текстови съобщения. Най-популярните форуми на български език можете да намерите на следните адреси. Всеки един от тях е тематично насочен към конкретна тема от ежедневието или науката. На вашето внимание предлагам да разгледаме форумът, който е на адрес www.forum.nauka.bg. Ако кликнете върху неговия линк, намиращ се най-долу на страницата, ще се отвори прозорец в браузъра, който ви предоставя достъп до форум наука. Както можете да забележите, в лявата част са обявени темите, върху които могат да бъдат водени дискусии, а в дясната част се виждат участниците, членове на този форум, както и техните споделени мнения в различните теми. Повече за работата с форуми ще разгледаме в интерактивната демонстрация в следващото видео. Специализирани групи в интернет. Специализираните групи са достъпни в рамките на уеб платформи за споделяне на съдържание и са предназначени за употреба в рамките на дадена организация, учебна или държавна институция, както и големи организации в бизнеса, които ползват собствен домен в интернет.
За да се регистрират или да бъдат включени в група на образователната институция, съответните потребители, които членуват в нея, трябва да разполагат с имейл акаунт, завършващ на edu или друг допустим за образователната ни система. Тази функция позволява създаване на отделни групи за клас, за общежитие, за ученически или студентски организации, които посещаваме, или филиали на отделни фирми. От възникването си до наши дни, специализираните групи в интернет и форумите имат за цел да предоставят възможност на потребителите си да изразяват мнение в създадени от тях дискусионни групи. Потребителите на тези групи имат възможност да общуват и да обменят информация един с друг под формата на съобщения и файлове. Тези файлове могат да бъдат записки от лекции, график с часове или извънучебни дейности, списък с домашни задания или графици за служебни срещи, протоколи от заседания, планирани дейности, когато става дума за бизнес организации. Най-популярните, безплатни и достъпни специализирани групи към момента са на адреси google.com или facebook.com.